Някога дядо ми, светла му памет, тръгваше за морето с едно шише резервен бензин, хартиена карта, надежда и молитва. Човекът наистина се молеше преди път. Ето го дядо ми. Не знам къде са объркали нещата. Днес аз не излизам до кварталната баничарница без Google Maps. Мога да забравя да си сложа колана, мога да забравя да включа светлините, мога книжката да си забравя, но да включа Waze няма да забравя. И сега не е само за пътища. ChatGPT мисли вместо мен. Къде да ям? Питам го. Какво да кажа? Питам го. Напиши рождено послание за колегата в работата, заповядвам. Разчитаме на технологиите за всичко. И за пътя, и за мисленето. А в днешния епизод ще ги тестваме по трудния начин. Аз и моя навигатор, който за първ път се возеше на мотор извън градско, отидахме на Bug Explorer. Мотофестивал с загадки, скрити локации, лош обхват, а и бяхме с дъждобрани за левче. Трябва да се натоварим като най-големите батета. Това коректно ли е, да кажа? Батета. Потроших се още преди да тръгнем. Малко винтидж. 80s. Може ли да го пробвам? Кой го затягал толкова? Това е тази талия. Когато бях млад с пап. Я са направи. Това е ли нещо? Не, това са твоите умения. А на теб верно, че това ти е първото дълго каране? Да, така се смилите над мен. Това ми е първо дълго каране и по принцип още не съм направила 5 карания общо с мотора. Така че мисля, че доста даже смело тръгнах през Петрохан за такова пътуване с тебе. Ето колеги идват. Здравейте. И вие сте за Бак фестивала, предполагам. Еми, натам. Ще видим. А ти изглеждаш като... Все едно от миналото и бъдещето едновременно. Това какво означава? Значи, че си от настоящето. От настоящето, да. Обаче малко врата започва да ме боли. Хваща ли се? Не кръста нещо малко. Не знам що. Еми, защото сме стари. Сигурно. Но ние са почти там, те са броени минути. Да. О, гледай. Да, красота. Много красив район. И пристигнахме. Разпънахме базата. Хапнахме хубаво. И изпихме няколко литра червено вино.
Като на събор в Горно Уйнобат. И си легнахме. Обаче бяхме разпънали палатките до едно езеро и жабите браче цяла нощ рейв без пауза. И на другата сутрин беше много тежко. Ето това беше цяла нощ. Само да им кажеш защо ни боли главата. Защото пихме домашно вино. И сега си плащаме. Да. На мен ме бая лошичко. Може да кажеш. Това е въпрос. Да, сега айде хапнем. Айде да хапнем, да пинем кафе и аз нямаш да го подпомоща. Да спиш. Сега ден ще спиш. Не трябва. Аз сега ще пием по един парацетамол. Той е за температура, не да го отболя. Абе, помага за поболен. Ще питам чат GPT после. Питай ме. Ама, лошо ли ти е? Лошо ли? Или ти е гадно? Малко ми е. Малко ти е лошо. Но не ти е гадно. Нашия отбор ще се казва Бистраш. И май ще сме сами в отбор. Защото не мога да се натъртрим да тръгвам. Хората вече идват облечени с моторите, с каската. 10 минути чакаме. Чакаме 10 минути бикицата. На тази маса Емил ще ви раздаде по една декларация и пликовете с задачите. Тръгването е по желание, кой когато иска. За да не се натрупаме тук много да си пречим, ще помоля по един човек от отбор да дойде, аз ще му дам материалите и ще му обясня какво трябва да стане. С задачите има химикалка. Добре. Ние се бяхме подготвили. Малко по-малко започваме да се събуждаме и да става по-ексайтинг. Да, стига се енергията. Да. С всяко кафе. С всяко кафе ще пием много кафета и ще използваме тайното оръжие за играта. Понеже избрахме да сме сами и ще използваме изкуствен интелект. Ще използваме Айчо. Приятел Айчо. Така, сега ще разкажа една интересна история точно от нас, ако ми я разправя. Вика, ние понеже сме технологични, пробваме с бота. Отговорите директно. И от 10 отговора 10 грешни бяха, между другото. Нито един отговор правилен не има даден от изкуствения интелект, който показва, че не става директно да работите с. Моя приятел Айчо. Обща информация за играта. Моите я учета, защото аз не мога чета. Много сричам. Ще сложим изкуствен интелект да го чете. Здравейте, аз съм изкуственият интелект Айчо. Моята задача – да навигирам два индивида на мотоциклет през Bake Explorer. Игра с загадки и скрити локации. След като въведоха загадките, естествено аз изплюх възможните локации на обектите, а те начертаха маршрута. И с това завършихме стратегическата част. Те са екип, един ентусиазиран водач и неговата спътница, която, между нас, май не знае в какво се е забъркала. Разполагаме с слаб интернет и моите невероятни изчислителни възможности. Какво може да се обърка? Всичко. Но поне изглеждаха мотивирани, макар само в началото. Тръгваме с колко време закъснение според тебе? Според мен е. Да. Значи 1 час. Сега къде отиваме, значи? Супер. И там какво беше? Събора и евентуална църква там. Тази дето с хората някаква църква небеско бе. Търсим село, разположено на 12 км по права линия югозападно от Хан Мадона и на 10 км североизточно от границата с Сърбия. През него преминава едноименна река, а в момента там се провежда събор под наслов да се завърнеш в бащината къща. Значи отиваме на събор. Една точка бонус за снимка с местен жител, все пак е събор.
Много яко мост тук. Да. Събора на там ли е? Здравейте. Събора на там ли е? Вечерта ще е събора. Добре. Кой се карат? Аз тук мисля, че ще е някакъв дневен събор. Знам ли? Сега, поне да казваш близо, след да спробваме другото да потърсим тогава. Търсим часовникова кула с работещ механизъм, намираща се в центъра на близко село, общински център, построена от дебърски майстор. Добро, прецизно изпълнение, така е отчетливо. Белкините идват точно 100 години след направата на кулата. Старите пирони, ако знаете, ви сте млади, старите пирони са така четвъртити. И то като погледнеш така, като навръщаш нещата, то се получава нещо като послание. А как се казва нашия събор, който го търсим? Да се завърнеш в бащината къща. Да се завърнеш в бащината къща. Къде е това? Може да не е тук. Не е това, не е. Нашето е кракум праси и ти вречо. Така че ще свъртиш. А друго какво търсим тук? Кажи ми друго какво търсим тук? Ами, църква, ама може би е тази. Църква Йоан Кръстител? Не. Тая е... Или пък да е тази отзад? Николай Чудотворец и е там на прозореца пише Васил Левски е бил на 10 години, това е направено. Има малко и пак също код, нали, тази дума детерминираност. Да ги питаме тях. Какъв е този апарат? Това е GoPro. Това е GoPro. Снима като каската, каквото виждам аз и го снимаме. Ето, колегите имат. Да. Те са от Словакия дошли. Технологии. Айде, чао! Селото се намира една от най-старите църкви. Селото се намира една от най-старите църкви в епархията на възраст над 4 века. Стенописите са реставрирани и много красиви. Значи, кажи ми сега къде отиваме. Отиваме към достаните и търсим знака на Салта с кавички Диня. Даваме го тук. Динята я видях. Видях динята. Търсим изоставена каменна кариера с амфитеатрално разположение близо до село, чието име силно напомня на хитов филм на Спилбърг и навява мисли за голяма захапка. Чоус. Да. Кариерата е на 500 метра северно от селото, достъпна по стар асфалтов път, като последните 100 метра пътя става черен. Задача. Защото пише село, което отговаря на тези условия и се намира близо до Белоградчик, е Салаш или Гюргич, но най-вероятен кандидат е село Крачимир. You sure about that? Крачимир. Да. You sure about that? Чието име силно напомня на хитов филм на Спилбърг и навява мисли за голяма захапка. Крачимир. Да. И тук се обърка всичко с първата грешна информация от ChatGPT, а той беше много уверен, че тази кариера е там, в място, където няма логика да има кариера. И ето, ние дори не мислихме, просто следвахме и си казахме, не, това ще е тук, ще търсим този район. И така изоставахме с програмата много. Ето го. Крачимир и Трашомир.
Хора, какво има? И слънце, селото не доре черен. Той татък на Сърбия, хъла. Кариера не е. Ама никой от местите не знае нещо такова да има. Това на колко ли? От коя година е? 26-та. Между Белотници и Ружици в това 279 пътя далече. Така, моторина там минава ли са други такива? Мисля, че да. Нагоре няма, нагоре не. Нагоре е вече тук. Щом има Букова гора, значи това вече на Морската равница е долу. Значи не сме на там. Не, нататък не, само надолу. После заваля, естествено. Проблем? Не, само се облегнахме набързо, че... Добре. Ебе, писачките работят. Айде, чао! Нямаше обхват, нямаше GPS, нямаше AI. Изгубихме цялото време. Накрая с подвити опашки се прибрахме. Беше ни така доста яд, защото хората наистина се бяха постарали с организацията. Имаше много подбрани локации и изненади, а ние успяхме да намерим само 4 локации от 10. И не успяхме дори да изпратим снимките на време. Има срок, в който трябва да изпратиш снимките, да докажеш, че си намерил тези локации. Back Explorer 4 е пълен провал за нас. Се провалихме във всички направления. Тръгнахме последни, се прибрахме последни и също така не успяхме да изпратим снимките на всички точки на време. Но бяхме на място, където нямаше обхват. Но организаторите страхотни хора, между другото, ни отчетоха 7 точки от милост. 7 от 30 и нещо, но пак точки. И научихме общо 4 урока, които после ще избера, защото трябва да ги обмисля. Добре, просто спри да ме снимаш. Точно всички знаеха, че ще валитеш ево за това, че имахте смелостта и сте тук и съответно ще си понесете последствията, но това е част от адвенчера. Боите, които участваха тази година, бяха 13 броя. Доста според мен надвишиха ни така очакванията. Congratulations, guys. We come here because you are like a family, like. Така че искрено ви благодаря за това, че ни откъскате от нашето ежедневие и ни показвате едни места, които се струва да се видят и едни хора, които се струва човек да се запознае с тях. Просто Борби страш. Заповядайте. Ние така малко се провалихме, имахме само 7 точки. Това не е провал. Но обективно се провалихме, но субективно се вчерахме най-нове. Защото много научихме. Много лауреаци и чакаме, че направим следващото издание. Браво! Още сме прогизнали от вчера, всичко е мокро.
екипировката е мокра и влажна. А е време да се тръгваме. Всички започват да се тръгват. Ние май пак ще сме последните, които ще се тръгнат. Виждаш и там стената от дъжд. Да, натам отиваме. Праскаше ни един здрав дъжд цял ден. Мембрани и дъждобрани нищо не помогна, още се суша. Решихме да спрем в един ресторант да се стоплим, ама не искаха ни пускат. Бяхме толкова мокри като мръсни псета и компромисът беше: добре, ще ви пуснем, но ще трябва да седнете върху тези бокучени торби. Доста тематично за моя бранд. И така, като изсъхнах и направих малко ретроспекция, ето ви 2 от 4 урока. 1. Не играй соло, защото най-накрая ще си останеш сам да си говориш с жабите. И 2. Това тук е много мощен инструмент и ще става наистина все по-мощен, но не атрофирай мозъчно. Внимай с химикалите в мозъка, защото живеем в хаотичен свят, динамичен свят и не знаеш кога ще останеш без инструментите, а само с това тук. А другите 2 урока напиши ги ти в коментарите. Наистина ще ми е интересно да разбера какво сте научили наскоро. И ако се чудиш кога за последно си мислил сам, не си сам. Айчо, направи ми комплимент. Имам нужда в момента. О, определено. Ти си като Дисни принцеса. Със своето очарование, малко пъкосливо чувство за хумор и неизчерпаемата ти способност да правиш всичко около теб по-вълшебно. Ало те, град.